Здравейте, ние сме Тринити. Аз съм Миглена. Аз съм Славина. Аз съм Божана. А това е Александър Васев, който е нашия невероятен пианист днес. Yeah. Първата песен, която ще ви представим, се казва Бягам от тук и това е нашия последен сингъл. Вече ще лягаш с болко, мраза и срам. Ще мина от тук, а ти си натам. Повярвай ми, зная какво да не дам. Ще дойде и друг, ще минат и два дни на вина. Страх и тъга, ще мислиш за мен, ще мисля за теб. Втори път няма да плащам цена. Не, не, няма да плащам цена. Бягам от тук, не защото съм с теб. Защото дочух, че си с нея и с мен. Нито миг, нито звук ще запазя от теб. Щом за теб честността се оказа проблем. За теб е чест, че бях твоя днес. Бърка се там, че не знаеш коя съм и всичко, което ще дам. Отказа се сам. Но знаеш, че някой ден ще се срещнем очи в очи и ще знаем, че нищо не е както преди. От тебе няма следи, няма шанс, се прави. Прочела съм душата ти. Защото съм с теб. А защото дочух, че си с нея и с мен. Нито миг, нито звук ще запазя от теб. Щом за теб честността се оказа проблем. Проблема.